Тука не е за мъже. Какви ти мъже? Той зелето замръзна и компотите замръзнаха. Суджуци се замръзнаха. Какви ти суджуци? В Ирландия мъзетата им са сауни. И съседите се събират там да си общуват. Ами, дайте да го стоплим той мазе и да се събираме тука. И сега се събираме, ама не за порно. Ами да пусне парно. Аз съм за. И аз. Стоплете дома си, дори и мазето. Участвайте в програмата на Далкия за фиксирана цена на квадратен метър отопляема площ с включена сума за сградна инсталация. Далкия. Топъл дом, топло сърце.